Петък, 14 март. Добро утро, уважаеми дами и господа. Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. Добро утро. Днешната тема изисква малко повече въведение и ще се позволя да направя такова, един коментар и ще започнем тук директно в ефир разговора с моя гост. Уважаеми зрители, убедена съм, че голяма част от вас, особено мъжката част, са чували израза да те гонят по уста в казармата е най-лошо. Като че ли тази приказка много важи и илюстрира какво се случва в партийния живот на БСП в Стара Загора. След прекратеното поради липса на кворум заседание на общинската конференция в края на месец януари и към днешна дата, оказва се, няма еднозначно мнение, ще се проведе ли завършващо такова заседание с една единствена точка – избор на председател на общинската организация на БСП в града на Липите. Защо това е важно и занимаваме и тази сутрин вас, уважаемите зрители, с тази тема? Защото точно процесите в Стара Загора илюстрират в най-голяма степен историята на случващото се в една от най-големите партии в страната, тази на БСП, днес и управляваща. Защо, как и колко време ще е нужно на членове на столетницата да се отделят от партията майка и да посрещнат с достоинство новото си амплуа като член на друг ляв субект? Към момента все още граждански, този на АБВ. Процесът се оказва труден и за смелите в лицето на Георги Първанов, Румен Петков, Евгений Желев и други, оказвайки съпротива и до днес и не приемайки изключването си от столетницата БСП. И за не толкова смелите, тук ще спомена имена само на старозагорци, които все още искат да останат членове на БСП, въпреки открита и не толкова открита принадлежност или симпатия към новия проект АБВ. Трифон Митев, Илия Златев, Борис Боричев. Ще си позволя пред вас сега, тази сутрин, да припомня още факти. Откритото противопоставяне пред обществото между двете крила в БСП Стара Загора стана по време на местните избори през 2011 година. Тогава председател на общинската организация на БСП бе Бойчо Биволарски. Той бе и номинацията на партията за кмет на Стара Загора, спомняте се всички. По това време, да припомня, доктор Евгений Желев, независимият и успешен кмет на БСП в Стара Загора цели два мандата, бе депутат от Българската социалистическа партия 2011 година. Мнозина помнят какво се случи. Докато голяма част от редовите членове на столетницата работиха за партийния кандидат да спечели изборите в лицето на Бойчо Биволарски, бившият кмет Евгений Желев открито заявяваше своята подкрепа за така наречения независим кандидат за кмет, лицето Дамян Георгиев. Покрай него и неговите верни съпартийци, голяма част от тях членове на екипа му в кметските години, на финала обречен провал. Няколко месеца по-късно бе свален от поста председател на БСП в Стара Загора Бойчо Биволарски. Процедурно по устав. Бе заменен с верния на Желев човек Илия Златев. Тази дързост и самоинициатива на бившия кмет Евгений Желев ни прости председателя на партията на БСП Сергей Станишев. Затова и доктор Желев не намери място в парламентарните листи през 2013 година. БСП и ДПС успя да сформира правителство. Започнаха протестите. Първи оставката на Сергей Станишев, припомням, поискаха от Общински съвет на БСП Стара Загора с председател Илия Златев. Всички знаем как се развиха нещата от тогава до днес, почти 10 месеца по-късно. Днес БСП е отново разделен. Една част подкрепят безпрекословно лидера си Станишев и ръководството на партията, други симпатизират на Първанов, но не излизат от БСП. Искат да останат в нея. Всеки има право на избор, нали така? Ние, журналистите обаче, трябва да помним и да припомняме фактите. Трябва да даваме думата на всички спорещи се страни. И го правим. През тези месеци в това студио сме чували и едната, и другата страна, но при всеки опит да събира на едно място тук в това студио членове на БСП от двете спорещи страни, не постигнах успех. Преди време господин Борис Боричев отказа да влезе в едно студио с Христо Христакиев. Илия Златев отказва да влезе в това телевизионно студио. Той се предпазва и в последните месец-два от медийни изяви. На вчерашната ми повторна покана към господин Боричев да бъде днес в студиото, получих отговор, че ще поиска съгласие от изпълнителното бюро на БСП в Стара Загора и би дошъл, но сам, единствен в студиото.
без опонент, без дискусия. Та ще има ли продължение злополучната общинска конференция, на която се очаква да се проведе избор на нов общински председател? Всички заинтересовани четат устава на БСП, но по удобен за тях начин. Сега след това въведение казвам добро утро на един редови към момента член на БСП. Той нито е член на изпълнителното бюро, нито е член на Общинския съвет Стара Загора, нито е член на Националния съвет на БСП. Добро утро на господин Христо Христакиев отново. Добро утро на вас и на всички зрители на предаването. Ще се опитам и ви поканих в това студио, въпреки че исках да има така, както казах вече от другата страна, но не успях да постигна резултат. Значи, към момента вие сте редови член на БСП, доскоро бяхте секретар, мисля, на Младежкото обединение. Организационен секретар на Младежкото обединение. Секретар, сега сте само член. Сега съм редови член и се гордея с това. Господин Христакиев, ще има ли конференция, продължение на тази конференция от края на януари, или няма да има? Едни казват, категорично няма да има. Други, най-малка част, казват, ще има. Какво трябва да знаем към днешна дата? Сега, едната страна, защото вече има две страни по този въпрос. Едната страна излезе с явно изявление от страна на Борис Боричев, като говорител на изпълнителното бюро. Той го е подчерта, че страницата била затворена и конференция нямало да има и решението било взето от Общинския съвет и препотвърдено от изпълнителното бюро. Тъй като и то било на база решението на Общопартийната контролна комисия, чието председател е госпожа Майя Манолова. Сега. Първо, вие започнахте, аз ще се върна в самото начало на вашето резюме, че всичко е на база устава на нашата партия. Ими така излиза, той излиза необикновения човек. Само ще направя една забележка. Устава е конкретен, точен и контролната комисия го спазва. Нека да припомня какво беше решение на контролната комисия. Първо, никой не казва какво е зададено като въпрос. Кой го е задал към контролната комисия и защо? Жалба ли е подадена, за да има някакво решение, или е зададен въпрос и е получен отговор? Припомнете ми. Значи, ние знаем, че е зададен въпрос и този въпрос е зададен от изпълнителното бюро и няколко члена на Общинския съвет, включително от председателя. Дали те са легитимен орган, говоря за председател и Общински съвет, в момента? Никой не е поставил на съмнение подобно нещо и аз се очудвам, тъй като въпросът е зададен най-вероятно от... За мен е догадка, никой не казва точно кое е питал контролната комисия. Най-вероятно това го е направила председателката на Общинската контролна комисия, госпожа Зоя Цвяткова, и разбрах, че другия, който се нагърва с задачата, е господин Борис Боричев. И двамата са членове на Националния съвет. И е жалко да задаваш подобен въпрос, поради следната причина, че в устава е упоменато кои са ръководните, легитимните ръководни органи в една общинска организация. И ще се позволя, ако ми дадете няколко секунди, ако просто е важно, цитирам. За да кажете тезата си, кажете. Общинските организации на БСП. Ръководни органи на общинството, член 33.2. Общинските ръководни органи на общинската организация са, казвам ги по възходящ ред, най-висшия орган, общинска конференция, общински съвет, изпълнително бюро. Добре, но те казват, задавате въпроса дали е легитимен. Спор няма. Да, тук не е въпроса. Въпросът не е коректно зададен. Първото, което е, защото тук не става въпрос дали са легитимни или не. Никой не го поставя под съмнение. А има ли въпрос за конференция? А не е зададен въпроса кой е най-висшият орган. Най-висшият орган на общинската ни организация е общинската конференция и то делегатите. Повтарям, делегатите на общинската конференция. И това всъщност мога да го потвърдя в следващия член. Ще помоля всички да ме извините. Това е топло копие, което съм разпечатал с всички промени последни на устава. Затова ни е прошнуровано ние в формата на книга. Заседанията на общинската конференция включва. Това е същия този член 33.4.5. Избори на ръководни и контролни органи по предложение на основните оперативни организации и делегатите на конференцията за председател, избор на общински членове. Сега, нека да конференцията избира, извинявам се, че ви прекъсна, конференцията е органът, който избира и който отнема правата, т.е. сваля или сменя, да го кажем по-правилно, органите, председател, общински съвет, членове на общинския съвет, председател на контролната комисия, общинската и членове на контролната комисия. Така, понеже така различни хора и двете страни четат по различен начин, се оказва устава, затова се стигна до питане на Общопартийната контролна комисия.
казвате, че въпросът, който е бил зададен, не е бил правилен, грубо казано, така, защото няма спор дали е легитимен общинския съвет и неговия председател. Нямаше ли зададен въпрос дали трябва да продължи? Имало е зададен въпрос и решението гласи следното. Така. Това решение беше публикувано и в пресата, така, че общопартийната контролна комисия с председател госпожа Мая Манолова не вижда никаква причина да не продължи конференция. Да не продължи конференция. Така. Добре, говореше се за 1 март, че ще има такова заседание последващо. Даже господин Гьоков, визирам него, той в това студио го каза, защото той е председател, той нали, председател на конференцията. Да. Каза, че се опасява, че няма да има технологична възможност да се проведе. Вчера проведох същия разговор предвид това, че ще гостувате днес в студиото с него. Той каза, конференцията трябва да бъде затворена. Трябва да изчерпи своя дневен ред. Това означава, че в близко време се очаква да се проведе второ заседание на тази конференция и каза следното нещо, че евентуално след изборите, които предстоят на 25 май, тогава ще започне серия от такива отчетно-изборни събрания в Стара Загора, в общинската организация на БСП. Това каза господин Гьоков. Съгласен ли сте с него? Господин Георги Гьоков, народният представител Георги Гьоков, който съм избирал и аз, на който съм гласувал доверие, и това доверие със всеки изминал ден е все по-голямо към него, лично от мен, аз съм напълно съгласен с първата част на това, което той казва. Съгласен съм и с втората, но това е предложение всъщност да се направи отчетно-изборен цикъл. Отчетно-изборният цикъл е решение на Националния съвет. Той го спуска. Така че докато няма решение на Националния съвет, никой няма право да твърди, че ще има подобно. Добре, нека да напомним, че вече не помня на кое заседание Общински съвет на БСП в Стара Загора, където членуват около 41 човека, обаче последно време ходят към 23-24 редовни заседания. Също взеха такова решение. Те не могат да вземат такова решение. В устава никъде не пише. Те казват, че могат. Добре, ето го устава. Добре, ще ми го оставите, може да го прочете. Да, този устав е за вас. Да. В устава никъде няма подобна точка и клауза, която да гласи, че Общинския съвет може сам да насрочва отчетно-изборен цикъл. Добре, какво? Но, към нещо? Да, кажете. Питахте ме и за това дали е имало техническа възможност. Прав е господин Георги Гьоков. В момента, в който сте му задали въпроса, след явното бламиране на председателя на Общинския съвет и на тази част, която също участва в ръководство на конференцията, те абсолютно бламираха да няма конференция. Задължението по техническата част винаги е било и винаги ще остане. Това е на всички онези щатни служители, които работят към общинската ни организация. Не, те, кои са, това са председателят, господин Илия Златев, който взима немалка заплата за това, да го организира. И това е госпожа Мариета Лекова, която също взима немалка заплата. Това са технически, това са лицата, които са отговорни да не се свърши техническите процеси, които да осигурят провеждат на конференции. Това е целенасочено и това е нарушение. Ама те казват, че въобще устава няма да има такова заседание. Не само, че в устава Общинският съвет на БСП има право само и единствено да свиква конференция, заседание на конференцията. Никъде в устава няма право и не е описано, че Общинския съвет може да прекратява конференция. А кой може да прекрати? Конференцията се прекратява от делегатите след изчерпване на дневния ред или след направено предложение да се прекрати конференция. Добре, преди изчерпване на дневния ред. Според вас, към момента председателя на конференцията ли трябва да организира провеждането на това незавършило заседание? Второ. Ангажиментите към провеждането на конференцията са на самият председател. Той трябва да реши дали ще спази устава или председател, ако не на кое? На общинската ни организация или господин Илия Златев. Еми, значи, пак стигаме до нас, дали на улица. Има спор. Затова не се знае дали ще има заседание. Вижте, председателят на конференцията, на ръководството на конференцията, той е човекът, който ще проведе конференцията. И ако се стигне до такъв някакъв фарс, да бъде отказан от щатните служители безпричинно, да съдейства за провеждането на конференцията, то тогава ще бъде сезирано. Ние няма да правим никакви своеволия, определено няма да ги направи и народният ни представител господин Георги Гьоков. Ще сезираме за това нарушение на устава
Националния съвет и Националния съвет и контролната комисия ще се произнесат. Ако това се случи, това вече е нарушение системно, за втори път ще бъде на господин Илия Златев и на щатните служители и на чиновете на изпълнителното бюро и тази част от Общинския съвет, която гласува такива противоуставни, манипулира и абсолютно безпринципно и безуставно се мъчи да избяга от тази конференция, защото съдбата им е ясна, ще бъдат сменени. И според мен те ще бъдат абсолютно подложени под уставните закони. Мислите ли, че е много ясна съдбата им, защото ясно е, че там има една точка смяна на ръководството, т.е. на председателя на БСП. Вижте, никога не е приемано добре да отидете на какъвто и да било форум, да бъде предложена точка, която всъщност да гласи снимане на вашето политическо доверие или пък не снимане. Ако самият председател Илия Златев смята, че има доверието на делегатите, а и той е длъжен да го разбере и да го научи, той просто трябваше да остане и да установи това. Ако той няма доверие, какъв председател е? Ми да, но се... Той избяга. Ето, бяга се от това второ заседание. Той избяга, да. Организираха да извадят делегати, защото прецениха, че ще могат да развалят кворума. А кворума е половината от целия брой на делегатите. Имащете право, да. Да, това е 171. В залата присъстваха 270. След опита за изваждане останаха 158. Това е записано в протокола при първото преборяване. Добре. 158, с остатъка 115 беше ясно какъв е резултатът. Аз нещо не разбирам, а кой трябва да насрочи сега дата на това заседание? Казвате Общински съвет и неговия Общинския съвет в момента нарушава и спекулира, че трябвало да се вземе решението заедно от Общинския съвет и от ръководството на конференцията. Това в устава, ако някой го намери, нека да дойде да ми го покаже. Аз твърдя, добре, че познавам устава. Добре, без да бъда член на Националния съвет и член на изпълнителното бюро. Господин Христакиев, след като тогава това решение трябва да го вземе Общинския съвет, както разбирам от вас, значи предполага се, че то няма да вземе такова, защото то се обяви. То няма против право да взима подобно решение. По устав. Какво никой няма, няма право да взима решение да прекратява конференция. Такова право Общинския съвет по устав няма. Добре, но... Има право само да насрочва заседание. На с една дума, това не приключило заседание то на конференцията. Ще завърши, но не се знае кога. Март 2014 или март 2015? Според мен то ще завърши преди изборите, защото, вижте, доста голяма част от тези хора, които не искат и преча да се проведе конференцията, явно се индикираха някои явно, други косвено в АБВ. Кои? Единствено, Трифон Митев към момента. Трифон Митев, аз в момента ще ви кажа и едно изявление. При изявлението си онзи ден на, както той каза, члена на изпълнителното бюро, господин Борис Боричев, на зададен въпрос, кои са неговите идоли като политици, той казва Георги Първанов и Евгений Желев. Разберете, доказано е чисто научно, че един човек несъзнателно и съзнателно копира действията на своя идол. Добре, защо според вас тези хора сами не искат да излезнат от БСП тогава, след като показват, според вас пак казвате, така съпричастност, симпатия хората към се друг събират проект в една... и други лидери в лявото. Хората се събират в една организация, или ако то особено ако е партийна, събират се по единомислие най-вече. Имайте предвид, че БСП е много единна партия, от гледна точка като идеи, като посоки като развитие в обществото и самото нейно развитие, така че БСП отвън не може да бъде бутната, така да го кажем. Mm-hmm. БСП единствената възможност, която се е привидяла, която също няма да успее, е да бъде разтурвана, е да бъде създавано напрежение вътре в нея с идеята някой ден едва ли не да се разцепи. Това нещо няма как да се случи. И вижте, колко е добра нашата партия, колко е човечна. Останаха вътре и Георги Първанов, и Евгений Желев, и още осмина, които бяха изключени, продължиха. Които бяха изключени наскоро от Националния да, наскоро. Съвет. Да попълни, те преди това бяха всъщност санкционирани да не вземат ръководни постове заради деянията си. Не бяха изключени. Заради проекта АБВ. Да, заради проекта АБВ. След което продължиха системно да нарушават програмата на партията, която е описана в устава, член 27.7. И затова ги обявихте за самоизключили. И самоизключиха. Вижте сега, никой няма да трае
да сте вътре в една партия, в майката партия, и всеки един да забивате ножа отвътре в нея и най-садистично да го въртите. Добре, защо според вас тогава като тези... Като не може на национално ниво, сега това се пробва да се направи на общинско ниво в огнищата, които са разпалени, тук специално от Евгений Желев, който е проводник, нали, на... На политиката на АБВ. На АБВ. А пък Боричев, той лично е проект политически на Евгений Желев. Добре, лошо няма всеки да е на някой проект или един го е приемал в партията и така нататък. Въпросът е защо тези хора искат да останат в БСП, след като дори и гласно изразяват своята симпатия. Ами те няколко пъти... Други политици от лявото пространство. Няколко пъти го доказаха. И това доколко ще попречи на случващото се в БСП. Ето, предстоят избори, гласовете ще се борят, както се казва, ще се гледат. Изключиха, да кажем, висши партийни функционери, дългогодишни в лицето на Георги Първанов, Румен Петков, доктор Евгений Желев. Посъветва Националния съвет да направите това и по места за хора, които са доказали своята принадлежност към АБВ. Ама това е един процес, който може да продължи още една-две години, пък идват избори. Как ще се справят? Ето ви една конференция не може да направи. Партията се самопочиства. Вижте, това положение е отиграно от тези хора. Това го направиха и 2011-та и на местните избори. Ако представете се, тогава бяхме с един кандидат, да, вие за това припомнихте. Ние на практика тогава БСП излезе с два кандидата. Те от тогава започнаха процеса. Разбира се, ако кандидата си беше един, както си уставно, и Евгений Желев или сега отцепниците и предателите, ще ги нарека, които за БСП, които отидаха в АБВ, не бяха пречили на изборите, тогава резултатът не се знаеше дали още ще е в полза на ГЕРБ. Служебно се уреди победата на ГЕРБ. Между другото, аз от това студио ще си позволя да кажа мое мнение. Аз очаквам след изборите коалиция между АБВ и ГЕРБ. Нека сега... така да стане интересно на мое твърдение, да видим дали това нещо ще бъде факт. Говорите тук на местно ниво ли? Говоря на национално ниво. Национално, което много ще се близки, проектира в мен. Много са близки взаимоотношенията. Лидерите са авторитарни, крайно авторитарни. В Стара Загора имате ли информация да са близки ГЕРБ и АБВ? В Стара Загора аз днес ще задам, един въпрос към... Официално доктор Желев, аз друг не знам официално да представлявам. Ще задам един въпрос към ръководителят на групата ни общински съветници към община Стара Загора. Това е Илия Златев, нали така? Е господин Илия Златев. Ние не виждаме никакво опозиционно държание от Общинския съвет и извинявам се много, но дори се стигна до такъв фарс, че самият председател на Общинския съвет, след една наша изява на русофили с господин Румен Димитров, изчака не най-вежливо да свърши концерта на един прекрасен камерен оркестър от Сочи и поздрави ни за инициативата и ми зададе на мен следният въпрос. Ще работи, явно вие сте така тактично новите, ще работим ли заедно? Аз отговорих на господин Емил Христов, да, разбира се, за България. А Емил Христов ви е попитал на след този концерт? Няколко дни, същия този господин Емил Христов, то е нормално, елегантно ходатайства на общинския ни съветник, господин Румен Димитров. Защо искате да го махате Илия Златев? Оставете го, толкова хубаво работя с него. И за това смятате, че има... Ние смятаме, че няма опозиция. Да, ама Илия Златев е БСП, той не е представител на АБВ в момента. Има коалиция. Вижте, толкова са силни връзките и трябваше да се сигнализира, че постоянното идване на Тихомир Димитров, който е един от изявените в АБВ в Стара Загора, постоянното му идване в Общинския съвет на БСП, че да започне да спре да посещава господин Илия Златев в Общинския съвет, в неговия кабинет. Борбата с устава ще продължи дълго време, ми се струва. Като устава според мен е конкретен, устава си е много сега, точен. Вие доскоро бяхте така и говорител на младежкото обединение в БСП, където така зае открита симпатия и беше поддръжник на ръководството на Станишев. Бяхте, изразявахте нееднократно своето обратно мнение от това на Общински съвет на БСП в Стара Загора. Вие ще попитат защо толкова често се изявявате пред мен и така. Вие ще се кандидатирате ли за лидер, ако се проведе тази конференция? Питам ви директно. Аз като лидер сам не мога да се кандидатирам. Но ще приемете ли ако номинация? Ако е направена номинация, първо искам да видя кой ще направи тази номинация. За мен има огромно значение и за всеки един член. Дали тази номинация ще бъде направена естествено от хора, които знаеш, че
това предложение е подковано с уважение към самия теб, къмто доверие и е чисто и безкорисно. Вие готов ли сте, примерно, да станете лидер на БСП Стара Загора? Смятате ли, че имате така възможности, опит, ако щете, много че ще бъдете така лелеената от БСП обединителна фигура в този град? Не знам дали въобще е възможно един човек сам да направи самооценка по какъвто и да било въпрос, ще оставя това да го решат самите делегати и да го решат всички партийни членове. Пак казваме, ако се проведе това заседание. Ако се проведе, аз не мога да дам точна оценка на самия себе си. Да, добре, ако не се проведе, какво се случва? Минаваме. Няма такъв вариант да не се проведе конференцията. Това е мое мнение. По принцип няма във времето, но в краткосрочен план, до изборите, ако до не се изборите, проведе... До изборите, според мен, ще се проведе конференцията. Това е мое мнение. Това смятате. Как ще разберат делегатите дали ще има? Делегати ще бъдат уведомени, както от всеки път. От различни медии един представител на БСП казва няма да има конференция, друг казва ще има конференция. Процедурата винаги е най-съща, персонално с уведомяване по телефон. По телефон. Или на място. Да, добре, какво се случва сега с младежкото? Предстои, мисля, че в края на месеца избор на ново национално ръководство на младежкото обединение. Да, така е. Те са в отчетно изборен цикъл, казвам те. Така с всички структури. С носталгия, да. С носталгия, защото аз още не съм се отръскал от това, че не съм член на младежкото обединение. Направиха се отчетно изборно събрание, избраха се нов председател, Диана Михайлова. Този протокол от отчетно изборното им събрание... Това говорите за Стара Загора. За Стара Загора. Все още не е разписан от председателят Илия Златев. Отказал е. Написано му е писмо в писмен вид да бъде разписано. Отново е отказано. Сигнализирано е по младежка линия ръководството в София. Най-вероятно ще бъде разписан с забележка от областния председател, господин Васил Самарски. Чакайте това се, е малко, тук акт... нещо пак уставно. Значи, кога се е провел това, този цикъл отчетно изборен смисъл за младежкото обединение? Събранието... За ново ръководство. Кога се проведе? На 25-ти се проведе събранието. И мога да ви кажа, че на това събрание присъства народния представител господин Георги Гьоков, областния председател господин Васил Самарски и не присъства председателят на Общинския съвет на БСП, господин Илия Златев. И 20 дни по-късно ни разписва протокол. Да, не го разписва. Той не го приема. Не, той, за него той не признава за енти път младежко обединение в Стара Загора, след като има решение и на общопартийната контролна комисия, с което отново нарушава програмата на Българската социалистическа партия. Това е за пореден път. И аз тук значи, ще сезирам... Значи, съм била да започна от бой по устав. Тук ще сезирам, че той също е, може да не е в посока АБВ, пряка, но той по същият път продължава да нарушава програмата, приета от Националния съвет. Тоест, развиването на младежката политика, не признаването на легитимен орган, това е нарушение. Това означава, че вие няма да може да излъчите делегати за избор на национално ръководство на младежката не можем организация. Да бъдем, не можем заради едно собствено решение на един. Партията не е заложник на никой. Нито на Илия Златев, нито на мен, нито на който и да било друг в партията. Да, но като не се разписва протокол... Ще ни дадат право, областният председател ще разпише протокол. И ще има представители. И ще има представители. По този начин, явно отново пак има някаква тънка сметка, да го наречем в кавички, делегатите на Националния съвет на младежко обединение от Стара Загора да не могат да участват в избора на своя председател и да се оспорва председателя на Националния съвет на младежко обединение и да може да им се оспорва тяхната легитимност. Отново пак има такива игрички, които да създават напрежение и то... Тези игри са с участието най-вече на председател Илия Златев. Извинявам се много, той навсякъде тръбича и едва ли не е единственият човек възможен да обедини тук организацията, ако това са му методите за обединяване. Не, той е признал господин Златев, че по принцип няма разговор така, за съжаление го е казал, с младежката структура. Има глобални разминавания, аз не знам как ще продължи. Не му е всичко... отказан разговор от младежко обединение, ако той е искал, и не му е отказана задача, която той е да постави на младежко обединение, да бъде свършена. Това, че председателят на Общинския съвет не е поставил задача вече близо 2 години, на младежко обединение, мисля, че само говори по себе си. Какво е неговото мнение и как то той... То по едно време имахте 2 организации младежки. Мисля, че така беше. Никога не е имало 2 организации. Имаше създадена една фалшива организация, чийто председател беше също този въпросният господин Георги Русев,
лансиран лично от Борис Боричев и протокола на това събрание противоуставно трябваше да бъде разписан от тогавашния председател професор Бойчо Биволарски, а той беше разписан от заместник-председателя господин Илия Златев. Още тогава той наруши устава. Този Георги Златев не ли, който Георги Русев. Георги Русев, който е секретар ли? Не, така той сега е отговорник на клуба на АБВ. Мислите ли, че това е било случайно още тогава, преди няколко Добре. Години? Добре. Вие като редови член на Българската социалистическа партия в Стара Загора, какво отношение ще вземете, да кажем, ако се постави въпроса и въобще устава какво регламентира? Примерно, гледа се, ще се изключва ли Трифон Митев или няма да се изключва, защото той поне имаше достоинство да седне до доктор Желев, да каже, аз работя за АБВ. Обаче сега той все още е член на БСП. Какво ще се случи чисто процедурно и как? Отговорът ще мине през една крилата фраза на Борис Боричев. Много го цитират. Много го цитирам. Това е лично написано от него в Фейсбук. По повод инициативи на едни непълнолетни хора, които работят явно за АБВ. Той е написал следното. АБВ социалистите. Браво на АБВ социалистите. Аз ще поясня. Социалисти и социалист е човек, който членува и който проповядва социалистическите и социалните идеи. Той е член на Българската социалистическа партия. В АБВ няма как да се нарича той социалист и не могат те да отнемат нашето наименование. Ако искат, там могат да се наричат комерциалист, материалист и по някакъв друг начин, но не и социалист. От това, което ми казвате, разбирам, че Борис Боричев трябва да е другия според вас, за който трябва да бъде поставен въпроса да бъде ли член на БСП или да не бъде, защото показва... Разбира се, той каза, че харесва политиките на Георги Първанов и той го обявя абсолютно с лице пред в ефира. Политиките на Георги Първанов и на Евгений Желев. А това не е ли политики и това не е ли политически акт? Устава как регламентира такава ситуация, след като имаше националното ръководство и каза по места, ако има такава принадлежност към АБВ, местните структури да решават. Кои местни структури решават? Пак ли Общинския съвет на БСП решава? Вижте, след като той е член, господин Боричев, на Общинския съвет. Сега, тук трябва да се развият нещата на две. Едното е изключване на партиен член, а другото е самоизключване на партиен член. Има две такива направления. Изключването може да стане само ако самият партиен член подаде писмено заявление или даде такова заявление в партийната организация, приема се и го изключва. Другото е, ако самата партийна организация прецени, че той трябва да бъде изключен, за която го е приела за партиен член. Първичната, така наречена. Да, първичната, дали ще бъде основна партийна, клуб по интереси и така нататък, имайте предвид, само те могат, тъй като те са го приели, да го изключат. Това е за изключване от партията. Но другата линия е за самоизключване. Т.е. прекратяване или член 27. Прекратяване на членство в партията. Когато член на партия, точка 7, по тази член, който изключиха е Георги Първанов, Евгений Желев и останалите 8. Когато член на партията системно нарушава нейната програма и уставните норми. Да, то е така такова... се прекратява членството, то всъщност той се самоизключва. Ами не е абстрактно. В програмата... Понятие, защото какво означава да нарушаваш устава? Може би като говориш устава... публично, че харесваш Първанов, това е нарушаване на устава. Не. Трябва да разбирам. Нарушаване на устава в нашата ситуация... Е това, ситуация... което говорихте за Илия Златев, примерно, че не подписва този документ. Разбира се, това е явно нарушаване на устава. Нарушаване на устава от Борис Боричев е и по същата линия. Той казва, че били взимат решения, които са абсолютно противоуставни. Решения да не се продължи конференция. Те нямат право. Като членове на Общинския съвет на БСП. Да, като членове. А защо? Защо там, според вас, от 41 членове на Общинския съвет на БСП, обикновено се събират не повече от 23-4 и то голяма част от тях хора, които по една или друга причина така са близки с господин Илия Златев, с Евгений Желев. Пък другите, които даже има разочарование, разбрах, че Румен Димитров иска да напусне изпълнителното. Не, той напусна и изпълнителното бюро. Общинския ви съветник. Да, общинския ни съветник. Младото лъвче, което е общински съветник, е напуснал изпълнителното бюро. Напусна, той го направи след първото решение. Защото не е съгласен. Не, защото той не може да участва в общински съвет, който потъпква устава. И който прави безуставни гласувания. Няма как да го приеме. И всичките ли други за това не ходят на другите заседания това, от 40? Другите не искат да бъдат участници в подобно гласуване, защото Вие по този начин... Вие откъде го знаете това? Говорите ли аз с другите? Говоря се, разбира се, с другите членове. Говоря се, разговарял съм и лично с
господин Румен Димитров, който беше страхотно разочарован. Той ни иска медийни изяви. Той не каза иска, да, в той, разговор с мен, че евентуално на конференция. Вижте, какво, какво е неговото мнение. Всъщност той какво сподели с мен. Напълно е омерзено това, което се случва. Не иска да бъде част от този общински съвет, който потъпква устава, който прави каквото си иска. Не иска да бъде част от изпълнителното бюро, защото вчера всъщност щеше да бъде споменато и неговото име като виновник, като нали, изявление, не вчера, предния ден, изявление на един от членовете на изпълнителното бюро, се казва. Изпълнителното бюро реши. И той е член на изпълнителното бюро, т.е. и той попада по този общ знаменател и той не иска. Той не участва, но остава, не иска да остава в партията като редови член. Гордея се с това и като общински съветник в община Господин Стара Загора. Господин Христаки, благодаря ви за това участие. Аз ви пожелавам на вас и на другите най-вече редови членове да не четете устава като дявола Евангелието. Явно това е приоритет за повече функционери в БСП. Надявам се да се проведе и тази конференция, второ заседание. Ще има ли, няма ли? Надявам се да разберем. Било чрез прес-центъра на Общински съвет на БСП или чрез прес-центъра на Областния съвет. За нас няма значение. Важното е това да се състои и всеки може да покаже своята принадлежност. За мен беше важно да обясним и да припомним, че проблемите не са от днес, от вчера, те са от няколко години. А тази снимка, която носите, да. Тази знаете, снимка не е правена от мен. Това е готови. Тази снимка е направена за тях, от журналист. Има я в интернет. Нека те да обяснят тази свита. Какво прави всъщност като свита на лидера на АБВ? Когато говорим, че гражданите се отвръщават от политиците, имате... Тук са Борис Боричев, Илия Златев, Делян Маджаров. Трима души от този общински съвет и лидера на АБВ Георги Първанов. БСП също има голяма роля в това отекчение от страна на гражданите, да вярват в политиците, в партиите, да не гласуват, защото виждате какво лицемерие. За какво лицемерие става въпрос, нали така? Не всички политици са такива. Не всички са такива, но към днешна дата, 2014-та в България, според социолозите се по-малко вярваме. Е вярно, създават се и нови проекти, ще видим до колко време. Един политик е такъв, какъвто се е родил. Ако той е стойностен човек и човек с морал, той ще бъде и такъв като политик. Благодаря ви за това участие. Уважаеми дами и господа, сутрин с нас продължава с Диан Денев. От мен приятен уикенд.